шах и мат, но ако ми направят шах и свършвам играта. Значи, хора, днес съм се събрал тук да снимам едно от най-големите ми предизвикателства, които някога може да сте виждали. Затова изгледайте видеото до край и вижте вижте накрая какво ще стане. Задължително го изгледайте. Вземете нещо за хапване и се пригответе да гледате нещо ново, което не можете да увидите никога в другите видео канали на другите хора. Затова искам да оставите по един лайк и да се абонирате, за да стигнем 40 абоната, да станем 40 абоната и напишете по един коментар отдолу какви игри искате да пишем, защото аз по принцип се качвам само на шах и мат, ама напишете долу в коментарите какви нови игри искате, аз ще ги видя и ще ги играя. Може да е с някаква страшна, например някаква грани или нещо. Или може да е някаква весела и хубава. И да играем. Затова нека почваме и вече не ви бавя времето. И както казах, ако ми направят шах, съм абсолютно мъртъв. А за шах и мат да не говорим. Просто то по принцип трябва да ми направят шах. Всъщност, ако аз печеля тази игра днес, искам да стигнем 100 абоната в моя видеоканал. Нека не ви бавя повече, защото доста ви забавих. И нека почваме. И пожелайте ми късмет. Така. Трябва абсолютно да внимавам какво правя, защото тая игра трябва просто да се спечели. Със сигурност. Вярвайте ми. Моля ви. Така. Почваме. Много странно. Той ползва си същото. Аз по принцип не съм тренирал шах. Затова май може да съм отслабнал то, защото ма копира. Това е много странно. Така. Не знам. Пишете ми долу в коментарите също. Харесва ли ви да говоря толкова много? Защото не знам дали... Ама брат, то копира ли ма ся? Не ма копира. Барчай, че то брат си викам. Брат, какво ма копира туз, бе? Или... Не ма копира. Добре. Много странно. Така да. Сега... Не знам какво место между рота. Ще преместа. Много голям съм нуп на тази игра. Станал. Човек. Трябва да внимавам абсолютно много. Добре, чакай сега. Брат, как се играе това? Маля, забрах как се играе това. Майко. Така. Идеално. Бати, якото стана. Сега го съсипах. Никакъв шанс. Бати, как се защити у мене. Вземи ма. Няма да го взема. Добре, може да съм станал добър. Добре, сега ще му започна. Задължително ще направя това. По принцип, вау, това стана. Бати, якото стана, между другото. Добре, няма значение сега. Сега... Местим тук, да му заплашим, нали така, царица.
Нямам закрити. Мале, чакай, че ще мамати. Мале, ще ми направиш ахто. То си дайце. Чай, какво? Чай, аз направих най-голямата си грешка, чакай. Това не се събудите. Добре, няма значение, няма нищо. Така. Това е между другото една от най-странните тактики, които съм правил. Странното е. Айде, брат, къде да... Но е... Между другото стават все по-добри хората и по-добри. И скоро време ще свършат нивата и няма вече да игра шах. Може да пъснем нещо друго. Някаква друга игра. Ама... ще видим. И сега, брато... Има, значи... Нека не мога место. Тук ще место. Или направи грешка. Не съм. Мале, много съм станал слаб. Давай, бе. Човек. Какво става, бе? Леле. Аз направо нямам думи. Човек, аз едно не знам къде се намирам, бе. Това трябваше да го взема тук, мамка. Няма нищо. Ай, вземи ма. Ами, добре, това беше. Хора, аз се прецаках на най-напълното нещо на света. Хора, видеото приключи и обратвам, беше много странен край, но надявам се видеото да ви е харесало и чао от мене, аз съм Дани и да знаете, между другото, последно имам да ви кажа едно нещо. Вече ще качвам много рядко видеа, защото понякога съм заед, имам някои неща и да, и не мога понякога да стигам. Затова да знаете от мене, че много рядко ще снимам видеа. Може ако искате да гледате на Венци видеята, той май качва. Не му знам какво прави в канала си. И затова лайк, subscribe, чао!